ютубъри, аз съм Оли БГ Про и днес снимаме на един сървър в CS. И сега ще кажа, че вижте това толкова е малък, на 7 години съм, 7-9 години съм, снима в YouTube. Какво? Гледах други ютубъри, като знак, Робосайде, Краш, Даз Геймър, нещо там, пекарната на баничките, направо баса и смешното име. И реших и аз да почна да снимам. Ето, има много геймери, не съм само тия. И аз, това ще е смешно. И както виждате, играем на CS. Да. CS. Ще гледам да се по-забавен, за да няма хейчици. Някой ще хейтните яко, че някой кажеш. Направо ще се изтрия акаунта, ако не знам. Anyways, serious. Явно ще чакаме. Никой няма се абонира за мен направо. Вижте как снимам сега. Виждате ми почти половината игри направо. Баси смешник. Това поне си заслужава без буидера. Айде стига с този буидер. Буилдер. Не знам. Да, изгубихме 2 минути на къде. И сега ми се чува Monster Killing Spree. Друго. Rampage. Виж това е. Остра ми зацува. По-бързо е това комплекс. Струва си. Fast. What the fuck? What the fuck is this? What the fuck? Oh my god! Баси тъпото. Това ще е тъпо. За първи път виждам на CS 1.6 мап. What the fuck? Паси. Тос как мина? Тос не е чест. Паси. Freaking now. Да много сайти гледа този клип. Я знам. Fuck you, man. Така. Дебяло, идиот! Ще да го скоча, то сма бутна. Баси. Вече бутана. Motherfucker! Да, вчера. Защо умря? Баси, катаран. Чакай. Баси проблемто. What the fuck? Freaking fly. Wait. What happened? Бре. Някой да има идея да се стъри. Съм да така. Но! О, не! 3, 2, 1, старт! Какво?
каза, че трябва да го скочи това. Не! Защо? What the fuck? Това ли било? Добре, както кажеш. Време е за мозък. Тук няма никой. Защо? Няма. Искам зомби. Не зомби. Хора! Тук има хора. Защо трябва да има хора за Бога? И защо трябва да ме стрелят? Даже не съм стрелнали, но пак ме страх да ме... What the зомби? Да. Как да ми кажем? Арио е гей! Арио е! Разбирам, че говоря преди. Клипа, така. Може да съм тук. Баси! Я тук имам удар. Що да имам, бейсбол и удар. Кой защава така? Зомби свин. Зомби лин. Ще отрежу, ще нарежу, ще станеш. Окей. Ай сега то съм бре направил. Их, майка ти ще го скуча, бе. Купили. Ще има втора част. Ариуе! Кой го измислил тъй? Маш, кажем, че нашия събъркна. За контртерорист win. Много ясно, защото това си е human win. Много вече. И human win. Лин, айде да го кажем какво нещо, да страшно. Не страшно да ти обаче, но той ще защото съм мълък. Защото аз съм такъв. Даже един път в Сорса се кръсти фен на Краш. Знаеш ли? Той ми е любимия такова. Сериозно. Сериозно ли? Ще го кача утре, защото да е малко късно, около 10 и 20. Не е късно. Аз сутрин не съм на училище. Не! Браво, бе! Пуско прави там. Стига е. Разбрах ти тактик. Арио! Сега ще го Стой! Арио! Ще как ще го видим? What the fuck? What the? Искаш да ми кажеш, че това е дом полицай. Добре дошли в лудия свят. Не е лудо. Какво е това? Мъгъве! Там. Искам малко ядене. Сериозно. Аз съм полицайта. Находи swinging out, abyssing out, swimming down, the comes out, getting out, swimming forward, waiting is no out, awaking for wonder, nothing good, just no happy good, just knows. Vamos a ver. Чакай, игра!